Една единствена точка е предвидена в заседанието, а тя е доклад от 16 ноември 2022 година относно заявление от Булгаргаз ЕАД от 10 ноември 2022 година за утвърждаване на цена за месец декември 2022 година, по която общественият доставчик да продава природен газ на крайните снабдители на природен газ и на лица, на които е издадена лицензия за производство и пренос на топлинна енергия. Запознахме се с доклада, нямаме забележки. Към днешна дата цената на природния газ за декември се запазва на нивата съобразно внесеното заявление на 10 ноември. Не очакваме значителни изменения към първи, към внасянето на окончателното заявление. Има известно съвсем малко, макар намаление на цената, и се надявам то да се потвърди на 1 декември сутринта в 9 часа. Вие знаете, че трябва на 1 декември да ни представите актуализираните данни, както за TTF за изминалия месец ноември, така и за усредния валутен курс. И тогава комисията ще излезе с окончателно решение. Все пак искам да отбележа, че цената можеше да бъде по-ниска, ако не беше високата цена на природния газ, който се съхранява в подземното газохранилище Чирен. По причина, че периода, когато беше нагнетено основното количество природен газ в Чирен, съвпадаше с най-високите цени на природния газ през месец август и септември. И фактически, без да споменавам конкретни стойности, защото това е чувствителна търговска информация, но се оказва, че за декември от всичките сегменти, от които се формира микса на цената на природен газ, цената от Чирен е най-висока. За съжаление. В предишни години беше точно обратното. Дори и миналата година беше точно обратно. Така, аз нямам друг коментар, освен това, че е напълно нормално, и това е не само в България, в цяла Европа, с настъпване на отоплителния сезон и голямото количество природен газ, което ще консумира топлофикация, преди всичко топлофикация София, която консумира почти една четвърт от количеството природен газ, които се закупуват, цената на природния газ бележи определен ръст нагоре. Но тази цена, както и цената, която очаквам през януари, тя ще бъде още малко по-висока, нямат нищо общо с цената от 353 лева за мегават час, която беше достигната в нашето решение от месец септември. И още нещо искам да отбележа, за да няма спекулации по този въпрос, че направих изчисления паралелни, като изключих от микса всички количества, които са закупени от Булгаргаз ЕАД, като оставих единствено дългосрочен договор с Азербайджан и количествата, които се теглят от подземното газохранилище Чирен, защото там изтеглянето на тези количества е договорено при това и се следва строго определен график. Тоест не би могло да се оставят в произволен порядък. И всички останали закупени количества от търговци на природен газ бяха заменени в моите изчисления с газ, който се доставяше до 27 април от Газпром Експорт по дългосрочния договор, който имаме с Газпром Експорт и който изтича в края на месец декември. И при това положение, отчитайки формулата за ценообразуване на природния газ от Газпром Експорт и оттам изчислена цената на природния газ като микс, което би била цена на Булгаргаз като обществен доставчик, се оказва, че тази цена продължава да бъде по-висока от
успешно договорената цена от Булгаргаз. Тя е 157 лева и 20 стотинки спрямо предложената от вас и към днешния ден все още цена от 145 лева и 87 стотинки. Новите факти и обстоятелства ние ги очакваме до 9 часа на 1 декември и след обяд, и това е моето съобщение преди да завършим това заседание, че насрочвам закрито заседание на Комисия за енергийно и водно регулиране в специализиран състав енергетика на 1 декември 2022 година от 15 часа. Това е заседанието, на което Комисията ще се произнесе с решение по заявлението на Булгаргаз ЕАД за утвърждаване цена за месец декември, по която общественият доставчик да продава природен газ на крайните снабдители на природен газ и на лица, на които издадена лицензия за производство и пренос на топлинна енергия.